В днешното видео ще разгледаме как ефективно да си набавяме магнезий. Сърдечно приветствам всички, аз съм Зоарт. При повечето хора, само една част от приетия магнезий, който се приема чрез хранителни добавки, се усвоява от организма. Средно около половината, като по-голямата част от това става в тънките черве. В различните добавки магнезият се среща в няколко форми, като например магнезиев бисглицинат, магнезиев цитрат, оксид, хлорид, лактат и други. В тези сложни съединения се съдържа определен процент магнезий, плюс някаква друга допълнителна съставка, която също участва в състава им. Магнезиевия бисглицинат е един от най-добре усвояващите се видове магнезий и благодарение на съдържащия се в него глицин е един от най-добрите за мозъка за успокояване срещу тревожност и на по-добър сън. Магнезиевия бисглицинат се препоръчва и за попълване на магнезии при сърдечни проблеми, например при аритмии, както и за диабетици и срещу ПМС. Това е един от най-добрите видове. Този вид магнезии се препоръчва да се приема ежедневно на няколко дози, например 2, заедно с храната. Освен това, усвояването му се подобрява от витамините от група В, така че е добре да се комбинира с храни или добавки с високо съдържание на витамини В, например бирена мая. Магнезиев цитрат, който също се усвоява добре, се препоръчва да се приема 1 час преди хранене или 2 часа след хранене. Магнезиевият цитрат привлича вода към червата, поради което е особено полезен при случаи на запек, а също така е много важно при този вид магнезий да се пие достатъчно количество вода, за да се постигне желаният ефект. Магнезиевият цитрат е добър при депресия, тревожност, както и за снабдяването с магнезий на сърцето, мускулите, нервите и костите. Магнезиевият оксид е особено добър при стомашно-чревни проблеми, като киселини и храносмилателни разстройства, затек, но също така е полезен за сърцето и костите, а при мигрено това е един от най-добрите видове магнезии. В магнезиевия оксид, в сравнение с другите форми на магнезий, съдържанието на магнезия е най-високо, но именно от него магнезият се усвоява най-бавно и с най-ниска ефективност. Затова магнезиевият оксид е най-подходящ за това, през целия ден да се осигурява постоянен прием на магнезий за нашето тяло. Тоест, действа бавно, но ефектът му е по-продължителен. Магнезиевият хлорид и магнезиевият сулфат, известен още като английска сол, са особено полезни за мускулите, ставите, за успокояване, при мускулна треска и за кожата. Те се съдържат основно в препарати за външна употреба, но ако се приемат вътрешно, могат да се използват и при киселини в стомаха и запек. Магнезиевият лактат е един от най-щадящите и лесно поносими видове магнезии за храносмилателната система, така че ако имаме слабо храносмилане или често срещани проблеми с стомаха и червата, този вид магнезий е наистина идеален за редовен прием. Магнезиевият оротат основно може да подпомогне работата на сърцето. Когато приемаме магнезий, най-добре е да изберем препарат, който съдържа няколко различни вида магнезии, защото така той може да прояви ефектите си в организма ни много по-комплексно и ефективно. Препоръчителната дневна доза магнезий според европейските органи за възрастни е 375 мг, но повечето хора спокойно могат да я надвишат поради вече споменатото слабо освояване, както и защото повечето от нас са подложени на повишено физическо и умствено натоварване. Тоест, можем да приемаме и многократно по-големи количества от препоръчителната доза за един ден, но е добре да знаем, че тогава магнезият може да има слабително действие, затова при по-голям дневен прием е препоръчително да го разделим на няколко дози и да го приемаме заедно с храната. Магнезият е трудно да се предозира, тъй като излишното количество обикновенно лесно се изхвърля от бъбреците. По малки дози магнезии спокойно можем да приемаме по всяко време, независимо от храненията. Магнезият може да повлияе действието на много различни лекарства, като най-вече взаимодейства с антибиотици, лекарства за намаляване на стомашната киселина, диуретици, както и медикаменти, използвани за лечение на остеопороза. Затова, ако приемаме такива лекарства, е силно препоръчително магнезият да се приема 1-2 часа преди тях или 3-4 часа след тях, за да се избегнат възможни нежелани взаимодействия. Магнезия може да се усвои от тялото и през кожата с помощта на кремове, съдържащи магнезии, които е най-добре да се използват след тренировка, бягане, физическо натоварване или преди лягане. Абсорбцията на магнезий може да се подобри чрез прием на кокосово и палмово масло, зеленчуци, плодове, както и животински протеин. Затова е добре да го приемаме по време на хранене. От друга страна, освояването му се намалява от зърнените храни, храните богати на оксалати, като например спанак, ниското количество стомашна киселина, алкохола, възпалителните чревни заболявания, стреса, по-големи количества цинк и диарията.
Зеленият цвят на зелените зеленчуци се дължи на хлорофила, така че броколито, кейла, брюкселското зеле, лападът, роколата, хлорела, водораслото са зелени заради хлорофила. Централното ядро на тази молекула на хлорофила е магнезиев атом. Причината магнезиевият дефицит да е толкова често срещан при хората е, че повечето хора консумират много малко зелени храни, а всъщност най-добре усвоимият и достатъчен магнезий можем да си набавим именно от зелените зеленчуци, защото те съдържат много хлорофил. Магнезият се използва в голяма степен от въглехидратите, т.е. от зърнените храни – хляба, тестените изделия, захарта, картофите, сладкишите, чипсовете, така че при по-голяма дневна консумация на въглехидрати е силно препоръчително да се набавя допълнително магнезий. Благодаря ви за вниманието, надявам се, че това видео е било полезно. Желая ти добро здраве! Ще се видим в следващото видео. До тогава, нека здравето бъде с теб!